Добър ден на всички. Добре дошли на нашия вебинар на тема предимство на пълно електрическата шприц машина в EnCrowShot. Първо искам да кажа, че се казвам Даниел Методиев и се занимавам с продажбите на Crow машини в Улук от 6 години. Искам да добавя, че каквито въпроси имате, може да ги задавате на чата, на които ще отговоря в последствие на имейл или в чата, ако ни остане време. Така, това съм аз, както казах, Даниел Методиев. Занимавам се с продажбите на шприц машините в Фанук. Какво е Фанук? Фанук е компания, която се занимава с автоматизация на производството, основно е позната с CNC управленията и роботите. Но като отделен отдел в компанията се развиват и робомашините, като част от робомашините и Фанук RoboShot, напълно електрическата шприц машина на Фанук. Откъде идва компанията? Компанията е основана в Япония, в подножието на планината Фуджи, където се намират и така основната част от компанията, или това са нейните лаборатории, които са опитните лаборатории, когато един продукт се пуска в експлоатация и се тества. Отговорни за това са лабораториите. Те са най-важната звена на Фанук. Компанията притежава още няколко производства на територията на Япония, но и никъде извън Япония в момента. Малко в цифри относно компанията. Производственият капацитет на компанията е над 350 000 продукта месечно, като в това число влизат роботи, CNC управление, задвижвания, сервомотори, шпигломотори, робомашини. Компанията има 10 лаборатории и един развоен център за всяка продуктова група. Една трета от служителите на компанията се занимават с R&D. Тоест, на всеки двама служители се пада по един инженер, който е заед с разработването на нови продукти с цел по-добро обслужване на клиентите на Фанук. Компанията се намира в топ 15 на фондовия индекс Никей, който е така най-популярният в азиатската част на света. Между 80 и 90% от компонентите, които се използват в продуктите на Фанук, са изцяло изработени, произведени и тествани в производствените звена на Фанук в Япония. Тоест компанията е независима от външни доставчици. И по този начин следи качеството на влаганите продукти във всеки един компонент на машината. По този начин се осигурява и качеството на продуктите, които се предлагат на клиентите. Какви са продуктите на Фанук? Първо, те са сигурни, предвидими и лесни за ремонт. Защо предвидими? Защото преди да се наложи някаква сервизна интервенция, машините сигнализират за предстоящата интервенция и клиента може да ги планира без да наруши своето производство и своето производствени планове. Фанук, както казахме, идва от Япония, намира се около 150 км южно от столицата Токио, но е познат навсякъде по света и притежава своите търговски и сервизни звена навсякъде, всяка една страна на света. Основните офиси на Фанук са Фанук Америка, Фанук Европа и Фанук Китай. В Европа Фанук има доста солидно присъствие, като разполага с над 1400 служители, различни офиси в 34 държави,
над 400 000 продукта инсталирани в Европа, доставка във всяка една държава в Европа и естествено сервизни инженери, които да сервизират продуктите на ВМУК на цялата територия на Европа. Няколко факта за ВМУК България. ВМУК България е основан 80-те години на миналия век и към момента отговаря за сервиза и продажбите на компонентите на ВМУК, компонентите и машините на територията на България, Северна Македония, Албания, Гърция и Кипър. Какво е RoboShot? RoboShot, освен електрическа шприц машина, е 30 годишен опит на ФАНУК в електрическите шприц машини и 60 годишен в CPU технологиите. Това е трудът, който ФАНУК слага в ФАНУК RoboShot. Своите знания и опит. Малко история относно машината. Първата изцяло електрическа машина е разработена през 1984 година от ФАНУК по запитване на Фермат и Милакрон. През 1987 година Фермат и Милакрон започва продажбата на напълно електрическа машина ФАНУК AutoShot. Няколко години Фермат и Милакрон продава машината на ФАНУК, след което разработва своя собствена машина и ФАНУК решава да продава машината на клиентите самостоятелно. Виждаме през годините как се е развила машината и как е еволюирала до днешния модел Alpha SEA. Към днешна дата по света има инсталирани над 70 000 електрически шприц машини, които дават на нашите клиенти сигурност и надежност на производството. И не на последно място ниски експлоатационни разходи. Какво отличава ФАНУК RoboShot от останалите наши конкуренти? Това е прецизността на машината, която е базирана на сервер технологиите на ФАНУК. Надежността на продуктите на ФАНУК и уникалната повторяемост на процеса, което ви дава абсолютно постоянно качество на произвежданите детайли в времето. Машината е снабдена с електрическо задвижване на абсолютно всички оси, които се задвижват от сервомотори на ФАНУК и се контролират от CNC управление, произведено от ФАНУК. Тоест машината и всички компоненти, вградени в нея, идват от един доставчик, поради което комуникацията между всеки един от тях е осигурена на най-високо ниво. Това ни дава така възможността да постигнем висока прецизност и надежност на машината. Нещото, което отличава ФАНУК RoboShot от останалите производители на електрически машини, е CNC управлението. Това е единствената машина в света, която ползва CNC контролер. Всички останали производители използват PC-базирани системи, които много често идват от външен доставчик, както и задвижването. ФАНУК си е направил труда да направи изследване, независимо изследване, което да му даде представа каква е надежността на CNC управлението на ФАНУК. И това е доказало, самото изследване е доказало, че има
насоси управлението на Фанук има една от най-добрите надежности в света, сравнено с наши конкуренти. Малко данни на тази тема. Стойностите, които са включени в това изследване, комбинират сервизните запитвания относно цепелото и относно сервозадвижването. Направени са изследвания за два модела, 0 и D и серия 30. И виждате средното време до отказ. За модела 0 и D средното време до отказ е 63,7 години, което говори за една изключителна надежност. При серията от по-висок клас, серия 30, виждаме време до отказ 39,9 години, почти 40 години време до отказ, което ви дава представа за надежността на продукта. Това е изчислено на база реална информация от ескалирани машини при клиенти. Малко данни относно структурата на машината и разположението на възловите детайли. Както виждате, машината се състои от два основни възела, затварящата станция и шприцващата станция. Затварящата станция в ляво пред вас и шприцващата станция в дясно, които се задвижват от сервомотори на Фанук. В затварящата станция имаме един сервомотор, който отговаря за отварянето и затварянето на плочите. И един сервомотор, който отговаря за задвижването на затвача. В средата е контролера на системата. Долу в дясно са монтирани задвижванията в електрическия кабинет на машината. В дясната част отгоре виждаме шприцващата станция, която също се задвижва от два сервомотора. Единия, от който задвижва винта в шнека, другия мотор е отговорен за шприцването на материала. Малко повече данни и анимация за шприцващата станция. Сервомотор, който придвижва винта напред и назад, така наречената хиксос, и сервомотор, който пластифицира материала в шнека, така наречената целос. Някои от стандартните функции при Фанук RoboShot. Тук искам да добавя, че голяма част от софтуерните функции са стандартни при машината Фанук RoboShot. Сравнено с други наши конкуренти, това нещо се предлага като опции, тези допълнителни функции. Затварящите функции на Фанук. Регулиране на силата на затваряне в работен режим. Тоест, машината автоматично преценява каква е необходимата затваряща сила за конкретен инструмент при стартиране на процеса. Първите няколко удара машината автоматично детектва дали има опит за отваряне на инструмента и ако е нужно, увеличава силата на затваряне. Както виждате, тук на дисплея сме го задали 500 кН. Измерената необходима сила за затваряне на 480 кН. Какво ни дава това? Машината компенсира температурните разширения в инструмента, предотвратява прекомерната сила на затваряне и гарантира постоянни условия на обезвъздушаване на инструмента. Дава ви по-добри, по-низки разходи на електроенергия и пестене ресурса на машината. Откриване на минималната сила на затваряне. Предимствата при откриване на минималната сила на затваряне
анализира, машината анализира автоматично реалната необходима сила на затваряне по време на процеса. Това дава по-добро отвеждане на въздух. Другото, което носи това нещо, е пестене ресурса на инструмента и машината прави намаляването на товара. Естествено и по-къси времена за цикъл. Компресия на силата на затваряне. В конкретния случай виждаме, че са зададени 4 стъпки, максималния брой стъпки са 5, като може да се регулира компресията с сила, скорост и време. Това ни дава настройка на шприцване и компресията на един дисплей. Мониторинг на компресията по време на процеса. И регулиране на компресията в микрометри, което води до по-добро качество на детайла, по-къси времена за цикли. Една така доста интересна функция, така наречената pre-injection функция на фунук. Накратко казано, това е започване на шприцването преди пълното затваряне на инструмента. Може да се регулира до 10 стъпки, в конкретния случай има 2 стъпки зададени. Това ни дава по-добро вентилиране на въздуха от формата, тъй като той излиза преди да е напълно затворена формата, и стартиране на шприцването преди напълното затваряне на формата води до естествено по-къси времена за цикли, тъй като това процеса върви паралелно. Тук нагледно виждаме отляво стандартното затваряне и шприцване. От дясно виждаме предварителното шприцване преди пълното затваряне на инструмента и вентилирането на въздуха, който е затворен във формата, което ни дава така доброто качество на детайла и избягването на изгаряния при по-така комплексни детайли. Както вече споменахме, редуциране времето за цикъл, отвеждане на въздуха и многостъпково шприцване, задържане и охлаждане. За предимствата на тази функция, която е напълно стандартна при машинната механика. Няколко функции и относно предпазването на инструмента. Машината постоянно следи въртящия момент на товарването на сервомотора, който отговори за затварянето на плочите. Зелената линия на графиката, това е въртящия момент на сервомотора. Червените линии са предварително зададени лимити на въртящия момент. Ако нещо непредвидено се случи и въртящия момент излезе от тези лимити, машината моментално спира, което ви дава така възможността да си предпазите инструмента, да имате един непрекъснат производствен процес, тъй като най-малкото натоварване при движението и затварянето на плочите, машината реагира и подава сигнал към оператора. Възможни са няколко режима на настройка на така зададените лимити. Както се вижда на дисплея, в случая става въпрос за сенситив и така чувствителния режим. Може да видите един филм, ако техническите възможности на презентационната техника го позволят. Функцията в работен режим.
Виждате излизането на въртящия момент от зададения лимит. Машината моментално спира, като препятствието в случая е една ябълка. Същото нещо с един банан, който знаем, че е така доста чувствителен на премачване. Почти няма белези. Това е без функцията и виждате къде отива въртящия на мотора, далеч извън границата. Ще ви разкажа един случай, който е неофициален. Но по време на инсталацията на една машина в една workshop, един от нашите техници по случайност неговото посещение съвпада с техник на конкурентна фирма. Нашия техник включва тази функция, изпоставя ръката между плочите на машината, която моментално спира и казва на другия техник от конкурентната фирма, сега ти го направи с твоята машина, който естествено отказва. Защита на измотвача на детайли. Сходен начин на работа. Системата постоянно следи въртящия момент на мотора, който задвижва измотвача. При много други производители измотвача се задвижва хидравлично, дори в електрическите машини. При Фанук това задвижване е осигурено от серво мотора. Отново имаме зададен лимит на въртящия момент. Ако има проблем в смазването на механизма на измотвача или някакво друго препятствие, машината моментално реагира и спира. Това предпазва машината от повреди. По този начин има постоянен мониторинг на смазването и на измотващия механизъм и естествено машината генерира аларма при настъпи по-тежка повреда и по-скъпа. Фанук Backflow Monitoring или мониторинг на обратния поток. Шприцване. Може би повечето от вас знаят устройството на шнека на шприцващите машини. Виждаме шнека с винта и с затварящия клапан вътре, който при стартиране на шприцването затваря, за да не се връща налягането обратно по винта. По конкретния начин показвам се с червената стрелка. И посоката на затваряне на затварящия рим виждаме с зелената стрелка на дисплея. Виждаме дисплея, където се проследява обратното налягане. Виждате графиката на обратния поток. Абсолютно всичките данни се записват при всеки един удар на машината. Тоест при всеки един цикъл. Виждате графиката, където започва обратния поток. Постепенното затваряне и затварянето е при пика на графиката, зелената графика. Един кратък филм как работи конкретно на един периода на обратния поток. И устройството на шнека.
Виждате графиката на обратния поток. При пика на графиката клапана затваря. Когато всяка една графика повтаря предишната, имаме стабилен процес. Когато графиките се разминават, тогава имаме нестабилен процес и започнало износване на затварящия клапан. Това ви дава възможност да планирате обслужването на машината, което да не наруши производствените планове. Виждате различните графики при различно износване на затварящия клапан и пиковете при на обратния поток на дисплея на машината. Предимствата са, че машината отчита степента на износване и състоянието на клапана. Дава ви информация за необходимостта от ремонт или подмяна на клапана, който да планирате в удобен за вас момент. И показва характеристиките на затваряне на клапана. Тоест, вие всеки един момент знаете машината в какво състояние. Друга интересна функция на Фанук. Фанук Precise Metering 2. Тук при пластифициране на материала имаме обратно завъртане на винта с цел изравняване на налягането пред винта и зад винта и затварянето на клапана. Виждате налягането по време на пластифициране зад затварящи клапан е по-високо, колкото предпоставянето. И затова имаме материал обратното завъртане за декомпресия и изравняване на налягането. Визуално можем да видим това на филма. Пластифициране, декомпресия и шприцване, което ни дава възможност да избегнем определени дефекти в детайлите. Виждате на дисплея в момента какви дефекти могат да се избегнат по този начин. Фанук разполага с по-съвършенствена функция, Precise Metering 3, която в общи линии ви дава същите възможности, по-добро качество на детайлите, но с много по-висока прецизност и точност на процеса. Фанук Extruder Control. Както казахме, машината ви дава възможност да наблюдавате абсолютно всякакви данни за процеса, по време на процеса и също машината събира исторически данни, които може да наблюдавате за всеки един удар на машината и всеки един цикъл. Това, че може да
правите на нито един екструдера, в случая виждате въртящия дисплея на следиращия мотор. Дава измерване на времето, постоянно измерване на времето за шприцване и тегло на материала по всеки цикъл. И постоянно измерване на вискозитета на материала, което дава постоянно тегло на детайлите и качество. Тоест, веднъж зададена програмата, машината осигурява постоянното качество на конкретния детайл. И малко говорихме за обратния поток, още няколко думи за наличието на обратен поток. Графиката от дисплея със стабилен обратен поток и припокриващите се графики за всеки един от циклите. Виждаме, че времето за затваряне на клапина е стабилно при всеки един цикъл. Нестабилният обратен поток ви дава различие в графиката на обратния поток, т.е. те не се припокриват. Времето е неравномерно при различните цикли за затварянето на клапана, което ни дава така знака, че трябва да проверим състоянието и диаметъра на клапана и шнека. В случая нямаме обратен поток. При този поток, който виждаме на дисплея в момента, няма износване на затварящия клапан. Това го показва и дисплея на машината. По-високия пик и затварянето на, при затварянето на клапана, виждаме, че има минимално износване на затварящия клапан. Нестабилност на процеса при затварянето на клапана и виждате графиките, които са на дисплея, говорят за това, говори за по-голямо износване на затварящия клапан. И на четвъртата графика виждаме графиката на обратния поток, която следва така един доста равен тренд. Говориме за по-голямо износване и не затваряне на клапан, което говори за нуждата от сервизна интервенция. До определени стойности може да се запази качеството на детайла. Над тези определени стойности имаме влушаване качеството на детайла. Но машината предварително ви дава сигнали за необходимостта от сервизна интервенция, което ви дава възможност да го планирате. Къде се използва Фанук Робошопт в индустрията? Използва се в автомобилната индустрия, в електрическата индустрия, в медицинската, в за производството на оптични части. Фанук в автомобилната индустрия. Защо е добре прият и защо нашите клиенти се доверяват на Фанук Робошопт? Защото получават абсолютно същото качество, дори и след 50 000 цикъла направени на една съща машина. Тоест, те си гарантират качество на продукта, постоянен производствен процес и ниски експлоатационни разходи. Какво предлага Фанук на клиентите от автомобилната индустрия? Предлага мощни шприцващи станции за дълги времена на задържане, което е едно от основните изисквания при производството на автомобилни части и материалите, използвани в тази индустрия. Лесно се осигурява качество и проследимост на процеса, тъй като машината съдържа база данни за всеки един цикъл направен.
различни голям рейндж от различни шнекове и винтове, които могат да бъдат монтирани на една машина. Тоест, с една машина може да правите и малки, и големи отели. Ненадмината повторяемост, благодарение на сервозадвижванията и сервотехнологията на Фанук. Много кратки времена за цикли и напълно интегрирани сервосърца. Т.е. машината може да управлява сърцевините на инструментите посредством сервомотори, изключително точно и прецизно. На дисплея виждате няколко така от детайлите, които се произвеждат за автомобилната индустрия с Фунук RoboShot. Доста така, детайли, които трябва да бъдат с точна геометрия, доста прецизни детайли. Фунук RoboShot в електрическата индустрия. Какво ни дава RoboShot в електрическата индустрия? Отлично време за цикъл и максимална повторяемост на процеса по производството на примерно конектори, които знаете, че трябва да бъдат изключително прецизни, защо Фунук прави добре прецизните части? Защото машината има съвършено постоянно дозиране на материала. Отлично ускорение на шприцващата станция за тъгостени детайли. Т.е. изключително бързо шприцване, което е така ключовия момент при тъгостените детайли. Лесно осигуряване на качество и проследимост на процеса и корекцията му е необходима. А друго, което се направи добре, е изключителното прецизно поставяне на сложки в произвършените детайли с метални инсерти. И уникалните машини за микро детайли с усилено затваряне 15 тона. Някои детайли, които се произвеждат за електрическата индустрия, които са така доста малки и говорят за качеството и възможностите на машината. Фанук RoboShot в медицинската индустрия. Отново доста голям и така постоянен пазарен дял в медицинската индустрия за Фанук RoboShot. Какво ни дава максимално качество, надежност и повторяемост при производството на медицински изделия? Безпроблемното отвеждане на газове е благодарение на функцията Pre-Injection, която е напълно стандартна при Фунук. Интегрираните Hot-Runner контролери, които са в пряка връзка с машината, данните се визуализират на дисплея и могат да бъдат управлявани от машината на 100%. Лесното осигуряване на качеството и историческата последимост благодарение на сервера. И печеливша гъвкавост с 6 различни размера на шнековете. Тоест с една машина правите различни по размер изделия, без да правите компромис с качеството на детайла. Графиката на процеса е стандарт на машините на Фанук и може да наблюдавате всеки един от параметрите на процеса в графично изображение. Конкретни детайли, произвеждани за медицинската индустрия. Друго нещо, където Фанук е добър, оптичната индустрия и производството на оптични детайли, плечки. Тук имаме максимална прецизност
благодарение на сервозадвиженията и електрическото задвижване на машината при процеси с дълги циклови времена. Имаме прецизен контрол на параметрите на шприцване, в случая на лягането и скоростта до 0,5 мм в секунда. Така наречените high-duty шприцващи станции, които се използват при дълго време задържане, т.е. машината може да поддържа налягането в шнека за дълго време, без да има прегряване на мотора, което дава възможност да се правят такива прецизни детали като оптически вежки. Абсолютно пълен контрол на температурата на инструмента, което е ключов фактор за качеството на детайла. Всички тези детали, които виждате, са произведени в RoboShot. Накратко, какво получаваме с Hanook RoboShot? Получаваме постоянен процес, максимално време за изправност на машината, благодарение на малкия брой възли и така ниските експлуатационни разходи и ниските разходи за поддържка на машината. Друго нещо, което е предимство на Hanook RoboShot, е ниската конформация на електромагнети. Имаме замерване, направено от наши клиенти, съвсем така процес, в който ние не сме ангажирани. Данните, които те подават към нас, сочат между 50 и 70% икономия на електроенергия, сравнено с хидравлични машини. И между 10 и 15% икономия на електроенергия, сравнено с други производители на електрически машини, конкурентни производители. Hanook регенерира електрическа енергия при инерционни моменти на електродвигателите. Това са при отваряне и забавяне на плочите, примерно. С Hanook RoboShot може да покриете различни сфери на бизнес с една машина. Както електрическата индустрия, говорихме вече отлично повторяемо синтезиране, много добро шприцване на тъмностени детайли, високо качество и проследимост на процеса. Някои детайли от оптичната индустрия виждате в момента. Множество детайли от автомобилната индустрия, които така са високо прецизни детайли, но Hanook RoboShot се справя с лекота. Виждате крепежни елементи, детайли от медицинската индустрия, микродетайли. Естествено, Hanook RoboShot безпроблемно шприцва и силикон с стандартна машина. На дисплея виждате кълъв за телефон, предпазен кълъв, който агрите са направени от силикон. Виждате водозащитен конектор, виждате медицински изделия, които са направени от силикон. Знаете, че силикона не е лесен за обработка, но Hanook се справя и с това безпроблемно, и то със стандартно получение. Като компания, занимаваща се с автоматизация на производството, Hanook е проектирал машината
с идеята да бъде лесна за автоматизация. Тя е напълно достъпна, както отгоре и отдолу, така и от страни. Тук бих искал да кажа няколко думи и за Фанук Робошот Линкай. Това е софтуер, който ви дава възможност да следите производството, да направите производствен менеджмент. Фанук лесно и безпроблемно оперира с триосни роботи, които се използват за отвеждането на отелите. Фанук лесно се свързва и с аналогови устройства. Периферни устройства, като температурни контролери, изушители, хотелни контролери и 6-8 роботи на Фанук. Какво е така ключовото за Фанук Робошот при автоматизацията? Възможност за автоматизация в много малко пространство. И възможност клиента сам да проектира своята клетка. Т.е. клиента може да избере къде да бъде поставен работа, как да бъде поставен, каква функция да извършва по време на шприцването. Това може да бъде коментирано с инженерите на Фанук, след което ще бъде предоставено решение на клиента. Комбинация с AirVision, монтиран на Фанук 6-8 робота. Това е процес, за който говорих по-рано. Бързо и лесно залагане на метални флотки в инструмента. Визуална защита от грешки. AirVision е продукт на Фанук. Това е така софтуерен продукт с камера, монтирана на робота, която дава пространствена, нали, информация за пространственото разположение на детайлите, която робота разчита. Това му дава възможност да ги поставя и ориентира на правилното място. Фанук притежава широка гама от машини, където ви може да изберете подходящата за вас машина, за вашето приложение. Гамата на Фанук започва от машини с усилие на затваряне 15 тона до 500 тона. Най-новият член на семейството е Alpha ES450IA. Това е най-новата машина на Фанук, която може да достигне 500 тона усилие на затваряне, голямо пространство за монтиране на инструмента. Машината може да понесе до 9 тона инструмент. Най-голямото разстояние между колоните в своя клас. Механизъм за предотвратяване огъването на плочите също е интегриран в машината. Висока устойчивост на машината благодарение на използване и одобрени компоненти с вече установен така експлоатационния живот. Инструментите за управление на производството, които преди малко монтирахме, които Фанук предлага на своите клиенти. Това е Робошот Линкай. Той поддържа уеб браузър, може да бъде визуализиран на компютри и таблети. Тоест, вие във всеки един момент имате прецизна информация за състоянието и заетостта на вашето производство с Фанук машина. Естествено и качеството на произвежданите продукти, наблюдавайки процеса през отдалечен достъп. Какво друго прави Фанук за своите клиенти? Кое е най-важното при Фанук като мото? Нашият девиз е Service First или доживотна поддръжка и сервис, доживотна доставка на резервни части с над 250 локации в света,
и в повече от 100 страни. Тоест, време за реакция на сервизните инженери по-малко от 24 часа, наличност на части, удължена гаранция на фанук. Какво значи това? При желание всеки един от нашите клиенти може да удължи гаранцията на своите машини, на своите робомашини до 5 години. Което ви дава една сигурност на производството и планирани разходи за конкретната машина. Относно резервните части, ние осигуряваме резервни части за минимум 25 години. Имаме случаи, където 40 годишни машини продължават да се сервизират, ремонтират, обслужват и клиентите ги ползват с удоволствие. Имаме огромно разнообразие от резервни части, налични в централния ни склад в Люксембург и в европейските ни звена, което прави доставката много кратка и експедитивна до нашите клиенти. Някои от нашите клиенти, използващи машини на фанук, от тях са доста известни, какво е фанук? Фанук използва обща платформа за управление на всички свои продукти и какво го прави фанук уникална компания. Уникалното при фанук е, че това е компанията, която предлага на пазара CNC управления и роботи и робомашини, от които е част и фанук робошот, което е единствената машина в света, която се управлява от CNC управления и всички компоненти в машината са произведени от един производител. Ако имате някакви въпроси към мен, може да ги задавате на следния имейл danielmetodiev@fanuk.eu. С удоволствие ще ви отговоря. Благодарим ви за участието. Надявам се да е било полезно.